Let's see the possessive pronouns for plural for many owners. Like their in English. So, техен, техния, техният. Тяхна, тяхната, тяхно, тяхното, техни, техните. We observe a phenomenon called the changing ya. In some of the words, this letter used to be this one, yat, and it changes in form of the words. That is very, it happens sometimes. Техен, техния, тяхна, тяхната, тяхно, тяхното, техни, техните. Plural. Ето, имаме двама или повече собственици. Това са Симона и Йордан. Те са двойка. Те са семейство. Това е тяхното дете Матей. Това е техния син Матей. Това са сестри Лашовски. Техни филми са Матрицата, Облакът Атлас. Това са други режисьори, братята Фарели. Техни филми са Ах, тази Мери, Аз, Моя милост и Айрин. Аз, Моя милост и Айрин. И техен филм е От глупав по-глупав. От глупав по-глупав. Сега трябва да изберем подходящата форма на тези думи. Филм, техния филм. Кола, тяхната кола. Дете, тяхното дете. Апартамент, техният апартамент. Решение, тяхното решение. Мнение, тяхното мнение.